не са в духа, а са в плътта. За тези молитви няма дадено обещание. Не, че няма да стане. Има случаи, когато става. Примерно учениците, Господи, спаси ни. Нали? Загиваме. Спаси ли ги, спаси ги. Това се нарича молитва на отчаяние. Но това не е молитва в духа, това не е молитва на вяра. Това е молитва в плътта. Молитвата в плътта от какво е ръководена? Тя е ръководена от нужди. Ръководното е нуждата. Аз имам нужда и заставам и казвам дай. Едно време са ги наричали дайковци. Дай. Пише ли искайте и ще ви се даде? Пише. Ама след това какво казва? Търсете и ще намерите. А после хлопайте и ще ви се отвори. Значи не се спираме само на искането. Трябва да има търсене, трябва да има хлопане, трябва да влезнеш в неговото присъствие. И като каза накрая Исус какво каза? Няма ли Отец да даде Святия Дух, т.е. присъствието на ония, които искат от Него? Т.е. това е решението. Вижте, решението е просто. Присъствието на Бога плюс Словото на Бога дава всичко, от което се нуждаем. Присъствието на Бога плюс Словото на Бога дава всичко. Вижте, не е едно, не е само присъствието. И не е само Словото. Словото без присъствието е буква, а буквата убива според 2 Коринтиян 3.6. Тоест Словото лишено от духа. Словото без Святия Дух е буква, която убива. Имам предвид Библията. Библията без духа убива човек. Погледнете инквизицията. Даже самия Сатана искаше да убие Исус. Каза, хвърли се от тук долу, защото е писано и му цитира Словото. С каква цел? За да го убие. Ма той не може да умре. Как да не може? Като излезе от волята на Отца, всичко е възможно. Така че виждате, че буквата без духа убива. Обаче и духът без Словото не действа. И ние сме свидетели на това днес. Че не се вижда това действие на Бога, защото аз виждам, че голямо съживление може да стане. И все повече и повече България става готова за едно съживление. Обаче ние, поне които сме в църквата, трябва да се хванем здраво в Божието Слово. И трябва да хванем здраво от Божия Дух. А не само нуждите.